Тия животни живеят на свобода. Но тук какво може да го... На бабешка го гледа, какво може да му дете? Сутрин ни буди в 6 часа, вместо камбаната на училището, защото училището го затворя. Много нареве. Вечер като реве, не знам тия, кои са по-близко. Като се чува, че е на края на селото. Изобщо нас не притеснява, защото ние сме далеч. За лъва, по-известен като лъвицата Симба, вече 9-та година се грижи българската Бриджит Бардо, по-известна като баба Недялка. Аз баба ми го донесе в една клетка. Едно момче в Южна Африка. Да? Работило там. И приятели с моя внук. И го носи, къде е такова. Така голямичко. На 4-5 месеца ли бяне повече ли. И да стане с мен нещо, аз съм си поживяла. И заради това се рискувах. Вляза сутринта, дай му да яде, вляза и почвам да му измета. Къде е имало да живее с кучето? С друго животно, а? Никъде. В зоопарка. Къде има? Живеят като брат и сестра. Нямат проблем. Не са като хората. Да се дразнат един други. Пуща го внук ми на лъв. И се окучи кринки. И едното го донесе тук. И аз го бях служила в една клетка. И младичка кучето като върже. И аз докато даде такова и го удави. Кучето? Кучето удави лъвчето. А лъва се живее с кучето. Сега, както се прави в Animal Planet, нека се приближим до барлогата на звяра. Яла, баба, яла. Яла, баба, айде. Яла, баба, яла. Яла, баба, яла. Айде! Те видя тебе заради това, то... Аз рекам тя, що се спуща па на мене. Очаквах, че лъвицата от Брестовец иска да се показва по телевизора също като лъва от Банкя, но явно някои животни имат чувство за мярка. И покрай асмата и скочи. И скочи. Но да е лъв такъв, като изкочи, намаля я самичка. И към 2 часа и половина. Но не си какво. През деня или през нощта? През нощта в 2:30. Обадих се тук на едно момче. Той каза, Стринке, аз не смея да дойда. То се озверела вече. Удави тогава 2 кучета. Големи. И като така викнах брат се и той не смее да дойде. И като отворих тук да портичката отворих и викам Симба и го каля и да живесото. И то върви след мене. Като върви, като до мене и като фърли месото и тя влезе. Баба Недялка се грижи за него добре. Мило е, че иска да го вземат, да го закарат в зоологическата градина. Няма ли да ти липсва? Баба ми, аз колко работа са ми липсали. Липсва ми мъжа, че ме няма мъжа. Липсва ми сега сина, че го няма. И свика най за това. Ми да ми липсва, ще свикам баба. В село Брестовец не живеят тьовкови герои. Те не казват какво е селото без Албена. Те казват... Дали ще не е мъчно, ако го закарат в зоопарк? Той ни краси селото. Изобщо типична българска история. А от всяка българска история излиза... Изумителна история. Имаше